правих живота си в тълпи. Много трудно се различаваме, по-скоро стремежа на хората не е да се различат, а да се уеднаквят. Това е истина. И аз се виждам, че не дойдоха някои мои познати, които се връщат от Мали, които се връщат и така нататък, защото ако сега трябва да зачерпим от тук присъстващите първо от мъжете, всички, които са с коса под 2 см и с фанелка и с дънки, ще остане една друга група, от която като зачерпим риза и панталон, ще остане примерно един судър. И като зачерпим разкаплица, ще остане, че всъщност няма никаква по-нататък нови неща. Няма роби, няма тюрбани, няма фламени, така нататък, богато многообразие. Значи нашата индивидуалност винаги влиза в определени категории, които са културни, социални и локални определени. Не е лошо да не сте толкова уникални, така или че сте си вие, няма да станете някой друг. Не се безпокойте за това, не се привързвайте към някаква измислена идентичност, открийте каква е ваша действителност. Защото има опасност за много грешка. Това не се чете, може би, индивидуалност. Ако вие сте 1 милион, в Индия поне няколко хиляди души като вас. Ето някой, който е решил, че неговата индивидуалност се разкрива перфектно с неговия външен вид. И такъв е ефекта. Той не си е сложил пончо, той пак се сложил такива дрехи на бял човек. Но нали нещата трябва да имат някаква мера. Трябва да се специализира. Ето друго, той се чувства така. Той човек трябва да покаже, че е различен и всеки да го забележи. И ние супер ще го уважаваме за неговото различие. Ние ще казваме, какъв шеф искам да си има. Или ето това е банкерът, който ще проверя на моите финанси. Ето това е договор. Грешки в търсене на индивидуалност. Това същество пита дали е живо. Не само, че живо, това в него веднага разкриваме, който се занимава с културни принадлежности, идентичности, музикални стилове, студия, които са модерни и така нататък. За мен, нали, това е пълно с информация. Въпрос, че той го избрал пак така. Влизайки в някаква група, влязва първо с един пирсинг на езика. След това си сложи обица, обаче друг е направил нещо повече, не тя трябва да се разреши повече. И така влизаме в един огромообразен процес на идентичност, на включеност, който уж изразявайки нашата индивидуалност, действително ставаме много уникални и това е ценното нещо, което има. В смисъл има много измерения. Подавам се само 2 образа, смисъл, че те са напълно достатъчни. Древните племени практики, които са ги правили, тези неща с конкретен смисъл, сега смисъл е само виждате какво. И това е моето послание. Не е важно всички да забележат, че сте различни. Намерете кое е ефективната формула за вас. Намерете какви са вашите силни страни. Работете на тях. Това, което ви затруднява, това, което ви е проблем. Намерете нови формули. Но не се изкривявайте по този начин да бъдете запознати. Това не е смисъл на нещата. Тъй като повече подвиждам, че сте млади, затова избрах тази схема, която са показали на ученици. На всеки клас има. Защото все пак съм социален учен, ние работим с типологии. Дори психолозите работят с типологии. На всеки клас има клоуни, има скейтери, има отчаяни, има зубри, има кръчкачи, злобари, така нататък, рапъри, бестфренд, преписвачи. Добре. Там в един клас от 20-30 души, всеки в търсене на идентичност вземе дадена роля и вземайки тази роля, той се превръща в нея малко или повече. Обаче, отивайки друга общност, където са 50 човека, вече се оказва, че има 3 музиканти, 3 преписвачи, трябва да се правят на лавиране. Намерете своите типологии, но не се привързвайте толкова към тях. Не забравяйте, че това е една маска, с която има опасно да се сраствате твърде много и да заприличате на нещо подобно. Избирайте си идентичности, така че да са удобни и така че да ги развивате, не да ви спъват и да ви вършат назад. Защото човешката личност е нещо много друго. Независимо, че се опитах да я редуцирам тук до няколко биологични фактора, и това, което ви доказва и ви усещате, че е така, все пак навлизането в дълбочина никак не е лесно. Слава Богу, си има начин за това, да не се освети пък и нататък с подходящо образование. Сега аз съмнявам се, че някой прочете толкова книги, но колкото повече знаем, толкова по-добре.
И във втората част ще поговорим малко и за знанието. Но това е моето послание към вас. Четете повече, четете стойностни книги. Препоръчително да са научни публикации, а не спекулативни публикации, защото скоро имах едно такова преживяване. Влязох в една библиотека и видях, че щанда за такива литература помогли си сам, просто бъкат литература. Те се задават обаче следния въпрос. Добре, а те книги помагат, защо продължават да се издават? Човек да го прочете 1, 2, 3, 5, значи си е помогнал вече, защото всяка му обещава страхотно успех в живота, страхотно успех в живота, страхотно успех в работата. Значи вече се случва. Комерциализиране на нещата. Не пречи да ги четете. Ако намерите нещо полезно, окей. Но си има наука. Ползвайте от време на време, поне като една референтна рамка за това да отсеете глупостите и хлябата от зърната. Защото най-често се спекулира с това. Вие сте уникалност. Вие сте като вас, няма друг на света. Да, може би ако сме негри в Азия, ще бъдем уникални. Или ако сме азиатец в Долна Витания, може би пак ще бъдем уникални. Обаче това е една външна уникалност. Не е вътрешна уникалност. Толкова ли е важно това? За нас най-важното да бъдем ето така, различени от всички останали, всички да кажат, виж го, това е уникалния, виж го. Окей, това е открит въпрос. Родени сме различни, но в някакви групи. Негрите от Танзанайка имат други особености, негрите от Манхатън имат други особености, негрите етол имат трети особености. Намерете вашите особености, което можете, което искате, преработете, защото има цял куп литература, как да ги разберем тези неща. И това ви казвам и сериозна литература. Тук не мога да изчитам всички целовски концепти, защото те са колосални. И толкова, защото вече не заболя течението от говорене. Минаваме, още не сме към почивката. Това, което скоро правих на изследване за знание, бях ще паднахте това нещо. Някой от вас познато ли му тая? Има такъв сайт, има и такава фейсбук страница, на която се просто разни неща. За мен това е много някакси обезпокоително, защото тук работната идентичност ни задава лична идентичност и ни задава някакъв отказ от живот. Тоест нашето щастие идва от нашето нещастие. Това са малко такива сложни, объркани неща. Въпросът е, че не съм сигурен, че това важи само за програмистите, че това не важи и за търговските пътници, че това не важи и за някои части на банкирането, че това не важи за много други неща, където трябва да се довършваме работата и още, в свободното време, и извън работното време. Кога остава време за живеене? Има ли някой от вас, който това да го докосва по някакъв начин да го се живява? Или за всички вас това е далеч, че си имате супер лека работа и супер много свободно време? Така, добре. Ето, това ви дам този пример, за да ви пикате. Той казва, аз съм програмист. Чувствате ли се, че някой път, че вие работите, докато купона тече и хората си живеят? Ако това е така, сега ще поговорим малко за време. Какво е време? Това е ужас. Най-черпаемия ресурс. Моля? Най-изчерпания ресурс. Най-изчерпания ресурс. Добре, това е един отговор. Друг отговор за време. Най-чесен. Илюзия, добре. Още продължим нещата. Илюзия. Илюзия. Това е всичкото време. Още? И времето е ръката, която ни носи. Ръка, която ни носи. Добре. Рамка. Рамка друго? Моля? Ограничител. Добре. Как не искам да направя сега един семантичен анализ, добре. За лексиката, която използвате, как инструментализирате себе си, да това е друго. Още за времето? Възможност, добре. Моля? Представа. Много логично станахме, добре. Движение и промяна. Добре, това супер. Не ти се подмазвам. И промяна. Така. Добре. Събрахме тук един сноп от предложения и с малко ще го използваме още.
Има нещо, което хищ не ни хареса. И това е, че много често се казва, не знам дали сте го чували или само аз съм го чувал. Супер синхрон. Ще поговорим и за това. Тръгваме от зората на времето. Въобще самата концепция за време, според вас, откъде е произтекла, от това, че защото това няма материален носител. Има трева, има глава, има небе, но времето не може да се види, не може да се чути. Как е възникнало това понятие според вас? Точно според мен в работния процес. В смисъл трябва да избирате един ден да направиш много бързо или да платиш повече пари, за да някакъв. Значи според теб времето, понятието за време, измислено след понятието след въвеждането на парите като основно работен процес. Не, тогава идва този ден за времето с пари. Заради цикличност. Така. Кой каза цикличност? Супер. Това е точно отговор. Защото се вижда, всички древни хора са видяли, че има някаква цикличност. Слънцето изгрява, слънцето зарязва, готов цикъл. И ето един стар часовник, всички го познавате, където има един ден в годината, на който слънцето е точно на това място, това е ден, слънцестоянието, и така те учат кога е станал по-голям цикъл, не деня, кога е станала годината. Значи това е една от първите концепции за времето като за цикличен процес. Тя вляза в някои митология. В началото има едно яйце, той се е разчупил, от него се е родил света, светът е пораснал, той ще се унищожи, ще умре, ще изчезне, пак всичко ще стане яйце. Един цикъл. Или всичко е диханието на Брахма. С едно негово издишване се появяват всички светове, вселени, после издишване изчезва и този цикъл продължава, защото имаме цикъл на сърцето, цикъл на дишането, много цикличности, които са повторяеми. Така че това е една от първите концепции за време за цикличност. Друг концепт за време, това е за времето, като река ще стигнем след малко, това беше казано. Това е времето като една промяна и като един регрес. Ило темпора се нарича. В началото е било златното време. Боговете са били на земята, хората не са мряли, всичко е било меко мляко, животните не са се убивали, ставали са геройски подвизи, мъжете са били силни, жените са били жени, малките зелени човечета са били малки зелени човечета и така нататък. И от тогава обаче нещо е станало. Брата не е щяла да се жени за сестрата, тя го убила с един камък, на брата се родил нещо друго. Ева изяла ябълката, митове хиляди, кой по-оригинално интереси се едно състезават, от който вече нещата отиват на регрес и сега ние живеем като бедни, слаби хора, умираме, разделяваме се, защото едно време е било така, защото сме направили някаква грешка и накрая всички ще умрем, всички ще изчезнат. Това е оптимистичната теория за време. Следващ концепт за времето е времето като поредица импулси. Това е много важно. Тоест, тя е свързана до някъде с историческата саморефлексия. Тоест, има моменти, в които стават важни неща. Главният юнак е дошъл тук, осътомил е кравата, посадил първото жито. Или били сме византийците, станали в България и така нататък. В историческото време, по принцип, то се движи към тай. Така може да няма се движи толкова ясно картинките вече. Окей. Тоест има импулси, които са наситени със съдържание, които може да са в рамките на 20 години и такива импулси, които може да трябва стотици години, в които не се случва нищо съществено. Историята е фиксирана по принципите на събитията, но това, преди да дойде историята, в предисторическите общества, това е модел на мислене за импулсивността на времето. Време с много събития, време, което не си заслужава да се помня. Следващия модел, това е християнското време. Времето е нещо временно. Бог е вечен. Бог в даден момент измисля времето, прави земята, прави човека в един ден, втори ден, трети ден и пак измисля със седмицата. Сътворява си ангелите да вършат работа, сътворява хората, сътворява земята, окей, нека живеят хората. След това хората умират и това е всичко. И ще дойде деня на страшния съд, когато всички души ще бъдат възкресени, ще бъдат наказани и ще отидат в края. До тогава душите не съществуват. Обаче хората не се клопали тази концепция. Викат, но те ни предлагат спасение. И християните казали, окей, ние ще продължим спасение, който го слуша, веднага отива на рая.
Ако не е по Библията, майде дали ще стане. Така че християнската концепция, някой правят Карл Спалм, съжалявам за това, ако ви разбил някакви митове или ако съм заточил. Така че следващата концепция за времето е християнската. И сега тук има един парадокс. Защото тук на банкнота, която е есенция на материалното и на индустриалното, е разположен един езическо-християнски символ. Тук, както знаем, това е музикалиграф, изписано на църква, тук се вижда, който пак говори за този цикъл, цикличността на времето, не знам колко добре се вижда. Значи по средата, аз си огледам тук на компютър, где ако виждате, това си така. Значи по средата е живота и го има човека тук в колелото в различни стадии, като малко дете, като юноша, а по средата има пролетта, есента, лятото, т.е. етапите, през които преминава човека, етапите, през които преминава природата, всичко се навързва в един голям цикъл, от който седи Бог и отдолу седи дявола, на така, след това има концепцията за времето като река. Вечно тече, вечно е променлива, никога не свършва, малко като гамка, която тръгва от позите на божеството, вечно е променлива и така нататък. Което е есенцирано от Салвадор Дали. Точно тази концепция, че времето тече с часовниците, които се разтичат, за да се покаже, че времето тече. За да стигнем до днешната концепция, че времето е супер дефицитен ресурс, който изчерпва нашия живот и че наистина не само парите са време, в момента в който свършим парите, не свърши живот. За много хората е факт. Не знам колко сте гледали филм, струва се да се сгледате, но казвам за много филми. Много ми хареса тази картинка. И аз сега ми кажете първо, защо часовникът е кръгъл. По принцип, не този. Моля? За да е безкрайно. Когато нещо се върти, описва окръжност. Еми за това е кръг. А защо се върти? Заради повторяемостта имаш 12 часа много пъти. Сега ми кажете, защо стрелките се движат в такава посока? Той казва? Слънчето, точно така, защото като застане с всяка на слънчето е изгрявано тук, на обяд 12 часа е горе и зарязва насам. Часовник това движение към слънцето. Това вече не е глумон, който е възникнал собственото часовник, аз съм часовник първо за другото. За да говоря за време. Ми хареса тази картинка, защото едновременно хваща часовника като цикличност, едновременно хваща това, че това е един процес, който се задълбава до безкрай. И сега идваме да го упражним. Всички си нарисувайте един часовник без стрелки, без нищо, просто един кръг. Един кръг. По-добре да е голям. Така, и го разделете на две части. В едната част слагаме това, което, защото часа ден е 24 часа. И в този ден ние живеем. И в края на деня правим малката смърт да спиваме. После се раждаме отново, това да живеем. И това концепцията да раждаме, това е екстраполация на събуждането на заспиване. Така че, какво най-много идва от това време в деня? Какво ще кажете ви? Работа. Значи, тази част служете работа горе-долу, както и чувствате, че ви отнема време. Някой може да работи 2 часа, някой може да работи 8 часа, това е индивидуална диаграма. Някой може да работи 12 часа. Така че, на първо място е работата, разбира се, защото не е време. От другата страна, служете обратното на работата. Аз мисля, че почивката обратна работа може и да е забавлението. Добре, окей, защото и спането взима много голяма част. Колко часа на ден спите? 4, 12, всеки си знае, горе-долу, отделете си. Сега да чуем още предложение какво още правим през дените си, освен да спим и да работим. Ядене, пиене. Ядене, ето го. Значи, колко време ви отива за ядене? Вече зависи дали ядете на ресторант, там чакате да се готвяте дъра, или пък си пазарувате, готвите, миете чини,
Горе-долу, като някакво, направете го като нещо абстрактно, си го сложете на схемата. Всеки си прецени. Толкова примерно за яденето. Толкова си преценете. Индивидуално. Друго какво прави? Той казва и забавление. Окей, няма и забавление. Колко време на ден отделяте средно забавление? Зависи от деня. Това няма дали неделя, един ден, понеделник е друг ден, но сега всеки си има различен работен график. Затова вземи 25, купи си 25 час. На работата се забавлявам, когато става. Страхотно, затова схемите са индивидуални. Значи тогава ще направиш така, че част от работата и част от забавлението да влиза, част да излиза. Затова ви казвам, че всичко това е индивидуално. Някой ще сложи удоволствието или забавлението до работа, някой ще го смеси или ще го помести цяло в работа, защото вкъщи му е супер досадно, обаче на работата му е супер готино. Разпределете си го индивидуално. Какво ще правим? Пътуваме. Пътуваме точно така. Някой може да живее тук и да работи тук и да ми е 15 минути. Някой може да пътува час и половина. Всеки си го включи. Някой може най-дълго да се забавлява, докато пътува в градския транспорт, тогава след си ги тези неща. Какво ще правите, какво ще бих искали да правите? Моля? Страхотно, къпане, всеки си, значи подреждате си схемата, това е индивидуална схема. Няма да ви ги преглеждат, това си нещо индивидуално. Отделяйте си част и записайте за колко отделяйте тази част, защото е важно да го имате схематичен. Ще стигнем до това, защо е важно да го имате схематичен. Къпане, страхотно. Двама всеки ден по 3 часа, двама супер ясно. Ако има двама да се извадим, е още по-добре, да се караме 3 часа. Близки, семейство, романтични чувства, други неща, какво още? Фейк, моля? Форма. Добре, значи спорт, развитие, добре, това са индивидуални неща. И искам в края, след малко, като приключите всеки всичко, което иска да прави. Всичко, което прави, да го има на неговата схема. Дали са преплетени, дали са насложени. Ако искате, маркирайте си ги с вълнички, с графички, просто да е ясно, че става просто да различни неща. Най-хубаво това се прави с цветни моливчета, обаче няма да си играем сега. На първи клас всички вече имате абстрактно мислене. И правейки това си мислете, стига ли време? И ако не ви стига, откъде може да вземете, какво може да промените? Но първо трябва да се разграфите приоритетите и да бъдете честни и достигни. Защото за повечето хора в съвременния свят положението е такова. Времето не стига. Това вече времеви дефицит поражда в нас чувство за дискомфорт, за стрес, за вина, защото сме казали, че се обадим на майка си, не сме се обадили, защото сме обещали един приятел да помогнем, не сме го направили, защото не сме си влязли дедлайни за проекта, защото постоянно се надпреварваме с времето. Затова, правейки си тази схема, си помислете дали може да направите следното разпределение към мен. Това са едно важно и спешно, важно, но не спешно, спешно без да е важно, нито спешно, нито важно. Обмислите си приоритетите и ще обмислите как да ги навършите нещата, защото борбата с времето е измерителна. И винаги по-добре е концептуално да сте подковани, мислейки как се разпределите времето и какво може да спечелите от нова промяна. Това се нарича тайм менеджмент и може много да говорим за него, тъй като времето е ограничено, просто хвърлям неща, който искам да си ги разработите и да си какво ще му бъде въпрос. И с което вече наистина ченето ми забавлява и аз предлагам да излезем в почивка, какво следва след почивката. Ще поговорим за мисленето, за когнитивните схеми. И тук идва лошото новинство. Това е нещо, за което няма да си говорим. По две причини, защото след няколко дена в същата академия ще има друг лектор и не искам да намалявам интереса към нейната лекция.
Второ, тук има някои ученици, или може и под 18 години. И трето, просто времето няма да ни стигне за всичко. Затова, който не е дошъл за това, в момента на почивката е добър да се тръгне. Това различавате ли за живота средната? Само така, малко за технологии си поговорим, но най-хубавото, което следва, е почивка. 15 минути почивка.